Здравейте, приятели! Аз съм Николай Несторов Турбалан и съм радостен да ви съобщя, че всичко от миналата седмица, което съм дал, е излязло. Както при биткоин, така и при евродолар, при австралиец франк. Там не съм пускал видео за австралиец франк, мисля, нямаше го в него анализ, но все пак, нали, трябва да има и нещо по-специално за хората, които сплащат в Дискорд и се учат в реално време, къде, какво се случва, как се определят тия зони на подкрепи, на съпротиви, че като поствам в разни групи, хората викат според тия драсканици, не знам си какво трябва да стане. Значи, вижте какво, за вас може да са драсканици, за хората с пари са много важни зони на подкрепи и на съпротиви, с които се съобразяват винаги и много добре се вижда как цената при всяко достигане на такава зона малко или много реагира, по-рядко ги отнася директно. Така, за момента, от това, което виждаме, ако минем на дневна графика, се вижда едно хубаво мече движение, виждаме едно достигане до златната зона от 50.061.8. Имаме два реджекта от 50.0 и цената от тук я бях дал да се продава с стоп от тук до над 61.8, по-агресивен стоп. И съответно да се гони като по-дългосрочен таргет този, който удари в петък, мисля. Да, в петък ни удари таргета тук. Следващия по-дългосрочен е 18.0. И 600, 700, може 19 кръгото да ви е като следващ таргет. Тук очаквам да има едно връщане, един ретест на тия предходни дъна, които имаме тук от дневна графика. Също имаме един предходен връх тук от дневна графика. Тази зона виждате, че един-два пъти от този предходен връх много добре е реагирала. Ако наложим Фибоначи по тази корективна вълна, също ще бъде около 50.61.8, откъдето почва и последната. Формира тук един двоен връх, може да се каже, от дневна графика. От 4 часа имаме даже 1, 2, 3, четворен връх имаме тук от 4 часа. Не успява да проби и четвъртия опит тук за пробив. Виждате, че цената връща реално след тест на този връх, ето тук. Имаме едно близко достигане, един тест връща нападаща звезда, още от тук бях дал продажбите с стоп малко над нея тук или над 61.8. Имаше още едно връщане евентуално за обиране. Обикновено преди всяко хубаво движение се случва едно обиране на по-плитките стопове и точно този спайк тук е такъв тип. Обрали са по-плитките стопове. И от тук вече движението се е продължило. Като хората, които са търгували от 4 часа графика, бях им казал да гонят до 22.600-700, малко преди нея зона да затворят, защото беше важна зона тук от предходни дъна, от 4 часа също. И евентуално и може да се случи някакъв реджект нагоре и съответно да видим едно леко връщане и пак продължение с пробив. То директно отнесе цената и още на следващата свеж, ако не на първата, може да са затворили, на следващата, по-следващата, тук няколко пъти се удари таргета. В момента сме в зоната на начало на тази бича корективна вълна, която имаме от 4 часа и аз лично очаквам да върне до тези дъна, както казах, или малко преди тях може да реагира цената, трябва да са дебни за сигнални свещи, когато достигне около 22к. Има още около 600-700 долара да качи. И оттам вече ще гледаме отново да се включим на продажби, като сделките от тук могат да се допълнят. При едно затваряне от тук, ако са затворили 50%, както казвам. И имаме едно връщане, отвори възможност за нов ход. Стопа ви съответно от тази сделка тук, която е била в този диапазон. Ето е тази бича меч. Меча свеж, извинявайте, която поглъща предходните, е добър сигнал за продажби. Ето тук сме имали също такава и съответно се достига до предходно дъно, където се дава добър профит. Вижда
виждате, тук има няколко реджекта, може ли да затворите също 50% месеци на плюс и евентуално тук да ви е ударило стопчето, но на плюс, не на загуба. И съответно ви освобождава капитала, пък да гледате отново за продажби по тренда. Големия тренд от седмична и от дневна графика, много ясно се вижда, че си е нисходящ тренд. От дневна графика също мога да ви покажа, че пък само да... видя нещо. Тук отваряме, само защото искам да видим една чиста графика. За да ви покажа по-ясно, да не си махам зоните сега и другите неща. За да ги правя наново. Ето, как се вижда, това ни е фибоначито от последният меч импулс, който имаме. Имаме достигане на 50%. Освен това, какво имаме още? Секунда само да оправя графиката да е максимално ясна. Така. Ето тук ясно се наблюдава и една формация на флаг. Ето така. Ето ни е дръжката на флага. И тук се формира и самия флаг вече. Ето така. И сега вече този флаг е пробит и евентуално ако търгувате пък по тази формация, която е тренд продължаваща в момента, казал съм ви във всички групи, насякъде съм споделял, не е момент за покупки при биткоина. Нито имате формация, която да е обръщаща, нито... Абе, нямате никакви основания, нито фундаментални, нито никакви основания да мислите, че тази цена тук на този инструмент може по някакъв начин да тръгне в бича посока. Това, че е направила няколко корективни вълни до 50% на последното си импулсно движение, не означава абсолютно, че тренда е тръгнал да обръща. Напротив, тренда е дори с тренд продължаваща формация, не обръщаща, която е флага, който е пробит в момента и тук на дневна може да се очаква един ретест до 38,2, където се вижда и оттам цената да избухне с пробив на това дъно, което имаме тук на 17,500. Съответно, ако пробие под 17,500, как изчисляваме таргет? Единият вариант е, като хванем точката на начало на корекцията и точката на края на корекцията. И ето ни го таргета от 161,8 по Фибоначи, който може да дебнем от дневна графика за пробив. И евентуално, както съм ви казвал, очаквам цена от 13K при пробив на 17,500 да бъде достигната. Ето тук около 12,830, да кажем между 12-13K. Може да ви е следващата зона, откъдето пък евентуално може да формираме вече едно двойно дъно. Но има време за там, не искам да ги казвам тия неща си още, защото нямаме валиден пробив. Тук като достигне цената може да се образува двойно дъно. Ще видим всякакви свещи ще има. Ще има ли реакция от биковете? Ще защитят ли тази зона? Няма ли да я защитят? Ако дадат пробив, може да се гони вече до 13K да ни удари таргети. Съответно, вече да се затвори всичко там. И вече да се дебне, да кажем, за някакво двойно дъно около тия 13К и да видим едно вече по-добро връщане. Ето до тази зона на последния меч импулс, който е тръгнал от 32К. Това е за момента по-вероятния сценарий според мен при биткоина от това, което се наблюдава по дневна графика, формация по дневна графика. И също и от 4 часа сигналите и движенията, които за момента се наблюдават. Мисля, че бях достатъчно изчерпателен. Нито има тренд обръщащи формации, напротив има тренд потвърждаваща формация, която е с пробив вече и реално може и да не направи ретест, директно да си продължи надолу. Това е единия метод за изчисляване на таргет чрез Фибоначи. Когато имате начало на предния импулс, имате край, започва корекция, корекцията стига до към 50, 61,8, започва следващото мече движение,
купувате с Фибоначчето от крайната точка на импулса до корекцията и тя ви дава таргет от 161,8. Само че тия числа трябва да си ги добавите допълнително, понеже мисля, че ги няма на стандартното Фибоначче. И 78,6 и 88,6 мисля, че също ги няма, а те са важни числа за хората, които търгуват по хармоничен модел на свещи, който също е успешен, но там пък се искат други наблюдения и неща. Аз се придържам към начините, които се използват от възможно най-добрите, най-опитните хора, защото съм наблюдавал те как търгуват, какво те следват, какви правила спазват и така нататък, за да бъдат успешни, и виждам, че техните неща се получават доста редовно и доста често, затова и моите също излизат, понеже гледам същите неща. И това вие, което може да очаквате при биткоина като потенциален сценарий за развитие на цената и да ви отвори съответно сделки, ето тук от 4 часа покрай 38,2, малко преди него се пада на 4 часа предходните дана. Затова може да реагира някъде тук и да ви пусне отново сигнали за продажби. Така, ами мисля, че бях достатъчно изчерпателен с биткоина. Нека да видим при S&P 500, не съм правил анализа скоро там. При S&P 500 от миналата седмица, не по-миналата не съм пускал анализ. Тук от миналата седмица бяхме пуснали едни продажби. Тук тип 1 е достигнато, върнато е веднага за ретест тук на тази зона, която имаме от предходни върхове. Съответно издържа първия момент, но не стига потенциала на мечките да върнат, да пробият тази зона, която очаквахме да бъде пробита и от тук вече да отвори пак входове за покупки. Съответно, тук е тръгнал на бай, не е никакъв проблем, имало е възможност да се изтегли стопа на плюс, за да не ви удари на някаква загуба. И от тук вече, като виждате пробива и ретеста на тая зона, ето от тук е можело да се изключат някакви покупки до следващата зона или сигнал за, или първи сигнал за продажби, който ние ето тук горе това доджи с реджект от тая зона, която имаме пък от дневна графика, ето тук. И тия драсканици, виждате как се спазват прекрасно, понеже се наблюдават от много хора. И много хора се правят същите драсканици. Направо падах от коня, като го видях този коментар. Така. И от тук съответно някой може да е пробвал отново на продажби заради тест на тая зона и продължение до следващата нагоре. Ако тази зона пък се провали, дебните за ретест на нея и продължаване надолу, като първа ви е тази, втора ви е тази. И от тук отново дебните за покупки, понеже тази зона е доста силна за бай. Виждате как точка А, Б прави първото импулсно движение, връща корекцията си до пак 61,8, драсканите се, ние винаги се изпълняват. Това ни е Фибоначчи по възходящия импулс на това, на тая корекция, реално, която е била след това меч движение. Имаме една корекция, която е стигнала тук до златната зона отново, имаме реакция, но не пробива 61,8 на корективното Фибоначчи, откъдето прави като формация 1, 2, 3. И при пробив на 3 обикновено се влиза по стратегията Кука на Рос. Аз обикновено чакам ретест да има и тогава влизам или още от тази зона. По принцип при 1, 2, 3 може да се влезе от точка 3, където се дава C. И съответно стопа ви е възможно най-плитък, да кажем, ако сте влезнали агресивно от тук, малко под 78,6, стопа си издържа преспокойно и догоре може да приберете едно съотношение от 1 към 3. Затваряте всичко, чакате да видите, че стане ли пробив и ретест. Ако стане пробив и ретест, допълвате вече на самия ретест, може да се слезе на 4 часа графика, да се издебне някой сигнал от тук и съответно да гоните максимум до този предходен връх. И или съответно този, но аз по-скоро бих прибрал тук. И от тук вече да гледам за някаква продажба примерно и вече да съм се изварил дори и стопа на плюс, да чакам пробив на сивата зона додолу. И от тук вече евентуално, ако имам сигнали, да търся пак покупки. Това е за и S&P 500. Така, нека да разгледам и евро-долар набързо.
евро-долар, тук съм съответно на доста по-малка графика, защото, както знаете, аз съм дневен търговец, маркирам сезоните от 4 часа предимно и слизам вече от 1 час, от 30 минути да гледам за сигнали. Сега защо съм на 15 минути? Защото на 15 минути виждам една много хубава дивергенция при стохастик за покупки, виждам добра дивергенция и при RSI също за покупки, MACD ми е обърнал и той за покупки, въпреки че е под 0. Също така се очакват важни новини за еврото при отваряне на лондонската сесия понеделник към 10:10 нещо, така че спокойно мога да очаквам да се ретества една цена от 1.01, като това са ми първи и втори максимален таргет. И по време на Нью Йорк сесията се очакват и новини за долара, PMI новини също са много важни и очаквам да има голяма волатилност на пазара от тия новини. Знаете, SPI, PMI, новините винаги са важни и се образува добра волатилност по време на тях. Като цяло е препоръчително да се избягва да търгувате по него време, но аз ще се опитам да хвана вход на покупки още в 2-3 през нощта, за да мога около 10 часа, когато отвори лондонската сесия и започнат новините, аз да имам възможност поне, ако не ме е ударило от тогава, да изместя поне стопа на входа и да се опитам да хвана новините до 1.01. Откъдето ще продължа пък да търся продажби, защото ще има и важни новини за долара. Така че тук може да видим някакво задържане на един рейндж в началото на седмицата и съответно ще търсим пробив на 1.01 или на 1.00300. Това е и за евро-долар. Нека да видим през златото. Също имахме успех. Тук имахме един троен или четворен връх, както искате мога го наречете. Също от 61,8 имаме реакция, драскалица. Просто много смях ме напълва, като ги чуя тия неща, направо падам наистина от коня. Защото съм ги наблюдал повече от 6-7 години и виждам как всеки път и нещо се изпълнява. И просто някой като ми каже, че са някакви драсканици, не мога да се сдържа. Отново имаме реакция на 61,8, продължава следващата меча вълна. Тук също съм наложил Фибоначи по корективното движение, защото дебна реално за покупки. И тук от 50% мога да имам, от 50% на тая корективна вълна, мога да имам някакво биче движение нагоре, особено след като се очакват новини за паунда за еврото в понеделник по време на лондонската сесия. Може да видим и тук някакво връщане, което пък да отвори вход за продажби до 61,8 вече по време на Нью Йорк сесията и новините тогава. И като цяло обаче дебна през златото за покупки тази седмица от ето тази зона между 50.0 и 61.8. За момента нямам сигнали нито от дневна, нито от 4 часа, затова не бързам с покупките. Чакам евентуално да видя поне някакъв сигнал от 4 часа на някоя свеж и оттам вече да мина на 1 час, на 30 минути да търся някакви входове. В момента на 30 минути се образува леко като двойно дъно. При отваряне на пазара, ако не премине цената още в началото от тук, може да се пробва някакъв бай до 17.70, да кажем с един стоп до 17.40 и 2 и 1, примерно някакъв по-плитък стоп, да имате добро съотношение до 17.70 съответно, ако директно се продължи цената на покупки при отваряне на пазара. Иначе от 1 час имаме пак опит за двойно дъно, може да се каже тук леко доджи, но не затваря точно цената, където е отворила. За да е хубаво ясно доджи, да кажем както това, примерно тук, което е било, или пък това, нали, са по-добрите варианти. Тук сме имали една хубава меча свеж, където бях коментирал него ден и цената си проби това дъно, ретества го, направи ново дъно, върна за още един ретест, тества се това дъно. И отново последен тест, откъдето тръгна и четвъртък-петък вече на продажби и виждаме едно достигане до тези нива от 17-40-50. От 45-50. Така. Ами, това е като цяло и за злато. Мисля, че бях достатъчно изчерпателен. Надявам се анализите отново да са ви били
да са ви били полезни. Само да покажа ето тук малко подрасканиците. Отново, зона златна, 61,850. Бам, надолу. Как се изчислява таргет тук? Попълвате от B до C, фибоначето и търсите 61,8. Ето ви го 61,8, ето тук на тая свеше ударено. От там какво правим? Чакаме за покупки и за ретест, да кажем, на точка B, където сме имали тук. С малко обаче не достига точка B, реагира цената малко по-рано. Реално реагира този път не от 50,61,8, ами от 38,2. Ето къде е фибоначето от C до D, който е втория импулс на... Секунда, само тия ще ги махна да не ви пречат, да не се бъркате. Ето тук съм показал третия реджекта. Един, два, три реджекта ми от 38,2 и следващото мече движение продължава. И тук по същия начин. Фибоначи от тук до тук и отново гонче 161,8. Така. И в момента, както казах, очаквам да има някакво връщане. Ако върне до тук, ще е идеално да отвори вход за продажби. Ако пробие тази зона, ретества я, ще продължим от тук да търсим пък покупки. Ето така. При пробив и ретест на тази зона, търсим от тук покупки, продължение нагоре и пробив евентуално на тези върхове. Ако цената не успее да пробие тази зона от 17,70, търсим продажба до 61,8. Ето така. Търсим продажба до 61,8. Откъдето отново ще търся покупки пък. И така. Това е за злато, което може да дебнете някакво връщане в началото на седмицата. Тук може да върне съвсем леко да обере стопове на тия, които са влизали на покупки за до 17,60, 17,70, примерно, които гонят. И оттам вече да си продължим на продажби по тренда, както си е, до 61,8 поне на корекцията. И при пробив тук ще се гони 16,85 примерно. Ще видим вече как ще се развие като цяло цената. За момента очакванията са ми да видим в началото едно връщане, което пък по време на Нью Йорк сесията да отвори вход за продажби. Това е за злато. Ами, това ще бъде за тази седмица, приятели. Абонирайте се за канала, да не пропускате анализа всяка неделя. Може да прегледате 4-5 седмици назад, да видите, че всичко, което съм дал, се е изпълнило перфектно по драсканиците, които имам и съответно може да изкарвате пари по тях. Въпросът е да имате търпението да стигне цената до дадена зона, да се тества, да имате сигнал на свеж за покупка или продажба за каквото дебните. Ако ползвате някакви осцилатори или индикатори под графиката, пълзящи средни също да се подкрепят с посоката, в която искате да търгувате и се съобразявате задължително и с формациите от свещи, защото много хора го правят. Затова не гледам само едно-две неща, ами гледам да съобразявам хем с формациите от свещи от дневно, от 4 часа, примерно от 1 час, хем да съобразявам с нивата на подкрепи от тези графики, както и фибоначето. И когато повече неща така съвпадат в ваша посока, вероятността сделката ви да излезе на профит и съответно да се удари таргета, а не стопа, е доста по-вероятен. И като търгувате с еднакви обеми и нужната дисциплина, не рискувате различно всеки път, ами долу-горе около процентна сделка, ще имате и реални резултати и ще знаете какво се случва, стратегията ви работи ли и нещата, които правите, дали са както трябва или влизате някъде емоционално и така нататък. Всичко това иска време и изграждане на характера на търговеца. Аз примерно съм от по-агресивните търговци, защото предпочитам по-плитките стопове и мога да хвана по този начин по-добро съотношение днеска. Защото при консервативен сигнал понякога може движението още на сигналната свеж да се е изпълнило до половината и не се заслужава реално да влезете в сделка. Съответно трябва да пропуснете деня или да гледате някакъв друг инструмент, където има по-подходяща ситуация за
търговия. Аз, примерно, миналата седмица търгувах доста австралиец франк, защото там имаше добри ситуации и също много добре се изпълняваше всичко по Фибоначчи, както и формацията ABCD. Така. Ами, това е всичко за тази седмица. Отново се надявам да съм ви бил полезен с анализите си и очакванията, които виждам от към технически анализ. И фундамент също не виждам кой би инвестирал при това положение и световна економика в момента в крипто или по принцип където и да било. По-скоро се продължава дневната търговия и аз лично се придържам към нея. И не търгувам дългосрочно. Гледам да хвана движението за деня, следващия ден е нов ден. Затворил съм с сделките, като ми даде възможност, ще вляза, като не ми даде възможност, ще чакам следващ ден и така, като на ден се правят долу-горе на две сделки. До 3 максимум, но никога не дейте да овъртрейдвате, особено ако загубите примерно първата сделка, втората сделка, не... просто затворете платформата и гледайте на другия ден вече за сигнали. Не дейте да търгуват, да продължават търгуват, да правите днеска 10-15 сделки, да съзат на 1 минута, на 5 минути, да търсите някакви сигнали. Там графиките дават доста фейк сигнали. Както съм ви казвал, единствено на 15 на 5 минути мога да слезна да видя за някоя дивергенция, както беше при евро-долар, ви показах този път на анализа, че имаме така за покупки. Иначе свещите изобщо, изобщо не, ама почти не им обръщам внимание на сигналните свещи от 15 минути, от 5 минути, от 1 минута. Сигнални свещи гледам най-низко до 30 минути. От дневна до 30 минути гледам за сигнални свещи японски от дадените зони на подкрепи и съпротиви. Това е. Така. Благодаря ви, че гледахте отново мое видео. Абонирайте се за канала, да не пропускате всяка неделя анализи, които могат да ви бъдат доста полезни. Да направите някой лев. Ако решите да се включите в Discord групата ми за повече анализи, повече стратегии и методи за търговия, моите очаквания за много други неща, ако имате нужда и от помощ, съответно, мога да ви отделя и време да прегледаме нещо, което пък вас ви интересува, ако не съм пуснал анализ за него и така нататък. Общо взето, за 200 лева до края на годината абонамент може да натрупате много солидни знания, от където да надграждате вече сами, ако щете. Иначе давам готови стратегии от към осцилатори, от пълзящи средни, как се използва Фибоначчито, методи за изчисляване на таргет, методи за определяне на тренда и общо взето всичко нужно, което трябва на един търговец да изгради добра стратегия и дисциплина на търговия, за да бъде успешен и малко от малко да вложи труд, защото нищо не идва на готово. Парите обичат да се потрудиш за тях, да се поизпотиш. Това е истината. Успех на всички. Доходна седмица ви желая.